Ние сме хора, които сме се доказали в собствените си професии. Аз съм журналист, но другите от листата са, имаме икономист, имаме учители, имаме здравни работници, имаме инженери, психолози, хора, които биха били полезни във всяка една комисия в Общинския съвет и хора, които са се доказали като добри професионалисти. Щом са се доказали като добри професионалисти, ще работят така усърдно и за обществото в Общинския съвет.